Плакатите и бокс-артовете се опитват да ни кажат нещо. И ние се опитваме да разгадаваме посланието им, колкото и скрито да е то. Дори да няма такова, ние ще си измислим, не бери грижа. Освен това, идеята си е изцяло наша, както може да се увериш само от старите подкасти на Foreplay. Обаче оня гъс яци ни открадна. Баш оригиналът е тук. Добре дошли в Ревю по обложка! Тайванският Ghostbusters. Чакай да отбележа, ето това, който не знае тайвански. Значи Ghostbusters. ловци на духове. Ловци на духове по-нашенски. Точно така. А то си го пише отдолу на английски. Чудесно. Google Translator работи дори и в Paint. Сега, сетинга, който ни представя този постер. Намираме се на Times Square, един от символите на Ню Йорк, който трябва да е познат на тайванския ни събратя. Нощ, мокри улици, облачно време. А там горе ни се ебът. Къде бе? Е там горе виж прозореца. Чакай, сега ще зумна там. Тук ли бе? Не, той мастурбира. Там горе. Верно, ето ги. Видя ли ги, бе? Назадна. Двама се трескат назадна. What? Мамай са двама мъже. Не знам дали са двама мъже. Сега един ще бутне Бран. Ето го Бран. Копеле. Бран пада. Бран от прозорец. Това е ужасно. Но, да се върнем Това към е сетинга. тайванския Бран. Да. Бран Сан. Така или иначе, самото падане на Бран и целият сетинг ни показва, че нещо лошо предстои да се случи. Да. Зрителите треперят и са под напрежение. Някои са с ерекция. Нали? При вида на тия жени, не. Не, от небо от гласовете ни, бе, човек. добре. Да. Така, сега пристъпваме към основните персонажи. Кои са те? Добре, айде да ги започнем от ляво надясно. Така ще караме. Дай да си приближа малко. Така, започваме с тази госпожица. Не съм много сигурен. Трансджендър. Да, най-вероятно. Значи тук фокусът е върху позата, която е взела според мен. Виждаш ли, усещаш фалическата символика в тази поза. Виж как си държи това протонно-ионно, каквото е там. Страпон се казваше май, ама страпона май не хвърляше светкавици. Колан има, така че може би е закопчано това нещо. Но само забележи този поглед. Виж плама в очите. Това е физиономия удохотворена от зверски оргазъм или от омраза към мъжете. Тя обладана от демон или от мъжа си, не знам. Не, мъже и по-скоро не. Аз пак да не изхождаме чак от презумцията, че е женско. Да, смисъл. Да. Аз исках да акцентирам върху позата, защото според мен това се явява мъжа в екипа. Най-вероятно. В смисъл това, айде да кажем, че това е обект номер 1. Според мен това е мъжът в екипа. Да. Но, тъй като все пак сме модерно общество, нека да изключваме вероятността това да е представител на така наречения трансджендър. Трансджендър, да, абсолютно. Би трябвало, според мен би било дори редно да има. Да, трябва. Да. Всеки филм трябва да има представител на трансджендър. Абсолютно. Нали Лашовски? Да. Лари, т.е. Лана и... Лари, Били... Лари вече няма, не ги помня. Но мисля, че повече за това същество няма какво да кажем. Позата казва всичко, погледът също. Така че дай да преминем към субект номер 2. Който е, след като все пак се спряхме на очевидният мъж в екипа, идва време и за дамата в екипа. Ето я, и дамата. Секретарката, защо не прилича толкова съмнително много на Тор? Не знам, сигурно е случайност. Възможно е. Така или иначе, какво забелязваме при нея? Първо, тя е невъоръжена. Точно така, нека покажем на хората, ето няма оръжие. Може би лидерите нямат доверие на своя подчинен, на своят роб в случая. Роб, да, роб. Може би трябваше да добавят тук една верига. Да, ето сега вече, наистина прилича. Бял рус роб, това е съвременно общество. Пакет. С малък пакет, да. Сме от типичен нариец с малък пакет, който обаче е подчинен на своите жени. Да. Има иерархия тук. Абсолютно. Очевидно бие леко на сексизъм, ама не сме много сигурни, че дефектът е търсен. Да. Но младежът като цяло е стилен, на помпа, сигурно има плочки. Да. Има плочки, има бати големите човек. Но при всички положения по-скоро изглежда като кралицата на бала на фона на строгите си и екипирани в работното си облекло господарки. Така е. Да припомни страпона, в смисъл. Ти смееш ли да не си спретнат и невинен? Добре, преминаваме към субект номер 3,
който се явява и така централния образ в този постер. Така наречената Мелиса Маккарти. Маккарти. Ами, какво да кажем за нея сега? Силна жена, то се вижда, гледай какъв баджак. Тежи си на място. Си баджак. Ти обиждаш ли я сега с това? Не, аз просто казвам, че си тежи на мястото. В смисъл, че е силен лидер. Да, точно така. Да не намеквам нещо друго. Вижда се в погледа, че тя е лидер, който е готов на абсолютно всичко за своя екип. Ако това беше футболен отбор, тя сигурно щеше да е на вратата. Защото, реално погледнато, просто ще изпълва врата с присъствието си. Не може да мине никаква топка покрай нея. Опа, топка. Да, топка. Топка, да, със сигурност не сме. Видяхме вече топките, че не са добре представени на този плакат. Да, тя, както виждаме, стои най-отпред на първа редица, деца вика, за да брани екипа си или просто за да изпъкне на фона на останалите. Сега не съм сигурен кое от двете. Тя ли е звездата във филма всъщност? Нека изходим от там. Тя ли е звездата? Петолъчка на звезда. Тя ли е звездата? Ами със сигурност има маста на супернова. Може да е еврейска звезда. Да. Не мога да нарисувам еврейска звезда. Мога да опитам. Горе-долу нещо такова. Може да сложим снимка на Вагенщайн. Можем. Също така место еврейска звезда, но да. Възможно е. Възможно е да. Добре. Значи искам да обърна внимание, че тя е насочила лъча на своя бластер в посока нагоре. Защо? Виж другите на къде стрелят. Една насам. Тази с трапона. Тя леко нагоре. Но според мен тя стреля нагоре не толкова за да убие монстъра, за да покаже по-хубавата част на лицето си. Чай са, между другото, тя, ако се върнем към еврейската символика, да не стреля по Исуската. Възможно. Затова стреля нагоре. Да, може би това е добър въпрос. Коя половина според теб е по-добра? Така леко прилича на Дедпул. Малко. Тя, даже и без картинката прилича пак на Дедпул. Така прилича повече на Дедпул. Идеално е. Но мисля, че твърде много време отделихме, време и внимание. Да, и чакай да минем сега на екземпляр номер 4. Ето тази госпожица, която аз не познавам. Тя беше някаква известна водеща, но така или иначе в момента не знаем коя е, понеже Мегалан ни спряха интернета. Може би пише тук името, но няма как да гадаем. Колко да зумнем, ние да не сме хорейшове. Цура. Пише All Cops are Bastards. Не е хубаво, едно от двете. Така или иначе. Нямаме методите на Хорейшио, окей. Няма как да разберем, но нека да анализираме образа като такъв. Нека. Прилича на типична домакиня. Да, един тиган липсва е готвила мусака за мъжа и трите си деца. Ако разполагахме с методите на Хорейшио, споменати от преди малко, чай да нарисувани очилца, да стане съвсем Хорейшио. И можехме да... Хорейшио, ето го Хорейшио вече. И можехме да зумнем съвсем към нея, щяхме да видим следите от манджата по дрехите. Да, те са някъде тук. От гювеч и мусака. Точно така. Това е интересно. Какво още може да кажем за нея? Че най-вероятно тя е веган. В смисъл, защо мислиш, че тя е веган? Има излъчване на веган. Тоест, но от друга страна, може би, ако беше веган, ще да си каже. Така че тук не е отбелязано, значи може да не е. Нашата теория е, че това, което е готвило всъщност дори не е мусака или гювеч, без глутенови кюфтета от тофу, соя, спанача на биосалата и сос от щастливи моркови. Много гладнях. Има някакво такова изражение, но не може да гарантираме за това нещо. Така или иначе, домакинската всъщност не да си личи от начина, по който е хванала своето оръжие, сякаш една обикновена 400 ватова прахосмокачка или недобре измит член. И си пее I want to break free. Да. Под душ. Добре, за тази госпожа толкова да преминем към... Субект номер 5. 5. Каква хубава петица написах. Великолепен. Право съм гениален. Често казано, аз още в начало ти казах, че искам да избягвам да говорим за този субект, защото ще ни убиват в расизъм. Значи, ако върнем на субект номер 1, за който имаме съмнение, според мен за субект номер 5 трябва да сме уверени, че е мъж. Виждаш ли пакета? Зона. Тази зона, която, в смисъл, буквално в десния крачол има нещо, което прилича на пенис, привързан към кръка.
и Ти той е видиш. изпъкнал в панталона. Да, Може би го е възможно. привързала, за да не й пречи на бойните действия. Може, Така че, ако може, имахме може. преди съмнения за трансджендър, в момента трябва да сме сигурни. Но нека се пак фокусираме и върху нейното лицево изражение. Знаеш, че аз съм фен на лицевите изображения. Според мен те говорят предостатъчно. Само виж тази физиономия. Значи, според мен това лицево изражение издава спешна нужда от употреба на санитарно помещение. Не знам ти какво мислиш по въпроса. Не е невъзможно. Аз само се притеснявам дали няма да ни съдят за това, че подчертахме точно негър, извинявам, че го казвам, афроамериканката по този начин, защото отстрани пише Stay Pure на плаката, дете се вика. Това е пюре. Те още оттам ни потикват да не говорим такива расистски неща. Право. Така че да. В смисъл да приемем, че това не е транссексуална афроамериканка Но виж, с пенис, а просто така не ти ли прилича на Пенилайс от то? То не може всичко да е Скарсгард в този живот. Да виж. Един черен Пенилайс, да. Черен Пенилайс, защо Да, не? защо не? И черен Роланда Роланд. вече Да. черен, да. Що пък Пенилайс да не е черен? Сузана е бяла, въобще Сузана е бяла, да. всички... въобще в модерно общество живеем. Прегледахме Да. набързо основните участници. Нека Не сега обърна внимание малко на фоновата част. Да. Ще включа на моят любим цвят, естествено розовия. Значи ето го логото, емблематичното лого на Ghostbusters поредицата. Да. Бакалов, според тебе през 2016 година това не е ли много, как да го нарека, не политически коректен си? Защото е задраскан белият призрак. Точно така. Не. За мен е Обясни. това... Веднага ти Нека обяснявам. подискутираме. Дискутираме го. За мен това не е призрак. За мен това е член на Ку Клукс Клан. Виж бялата качулка. Кей. Така. Възможно е. И кого застрашава този член на Ку Клукс Клан? Да речем, С кого е противопоставянето? ето тази черна С госпожа или транссексуалното каквото е там. то. Да, точно така. Така. С черния Пенилайс, нека така го Черния наречем. Пенилайс да го наречем. Пени да. Блек. Пени Блек. Точно така. Малко на Перфектно го Пенис казахме. Блек Да, прилича. малко на Пенис Блек, но пенисът го показахме по-надолу в качола. Да. тук някъде. Да. Ето това е, което според мен иска да ни каже този плакат. Да, разбирам. Значи, Че Ку Клукс Клан просто вече не е модерен. Смисъл, не може да показва на White Power. нещата, наистина, да. Само един факел му липсва тук. И нещата са ясни. Да, той иска да изпепели равенството. Разбрах. Да, няма как да допуснем това да се случи. Да обърне внимание на призрака. Разбира се. Защото Този зелен преди малко призрак. споменахме съмнения за вегани. Това е призрак веган. Така, той е веган. Виж, той е зелен. Той затова е веган. Ама той не казва, че е веган, значи не е веган. Той самото му изражение казва, че е веган. В смисъл, погледни го, той изглежда като някой, който иска да си каже, че е веган. Значи, според мен той се е киха втурнал просто. да го каже. Той ких. Не съм сигурен, че киха по-скоро, а може да... А може да казва Аллах Акбар. Може да казва Аллах Акбар. Правилно ли го написах между другото? Да. На ливанския. Тази точка е излишна. Тази тук? Да. Чакай да я затрия тогава. Ние, да. То направо изтрихме и Times Square. Нищо. Те така действат от ISIS. Значи, може би това е веган, който неговото изражение показва, че той е видял паржо. Точно така. И е решил да спре да бъде веган. Той се взира в едно хубаво парче месо. Парче месо. И, осъзнавайки какво прави и как нарушава своето статукво на веган, иска да се самовзриви на аз Times виждам Square. дилемата в очите му просто. Да ям или да не ям. Да, и иска да се самовзриви на Times Square за това. Именно заради тази. Именно заради тази паржола той е станал член на ISIS. Ето лигите капат върху чернокожата госпожа. Да, което вече е скандал. Това е скандално. Да. Не знам, господата иванци, не знам просто какво правите вие. Ужасно. Какво ще кажете за този образ тук? Това е много така скрит образ. Много скрит образ, да. Какво изобразява? Това не е ли вокалист на някоя метал банда? Или Доналд Тръмп. Така... Тръмп.
Те ли прилича на Доналд Тръмп, който иска да погълне Америка? Да, и политически послания. Косата му не се вижда емблематично. Не се вижда косата, но да. Те се скрили, Те се скрили, естествено. Той много интересно, само силует много в интересно. мрака. Да. Ами добре, мисля, че този плакат всъщност се оказа много по-дълбок от към послание, отколкото си го мисля. Да, и наситен на метафори при всички положения. Мисля, че е крайно време да го разпишем за нашата аудитория. Добре, нека аз взема левия тъгъл. Аз съм Антон Думидишков. Заповядайте. Така, аз съм Александър Бакалов. Моливът е мой. Да, ето, благодаря ви. Тук имате мой подпис. Прекрасно. Да, прилича леко на пентаграма, но това е защото... Значи това след години ще струва милиони. Да. А още тази година 50 000 евро. На Илиянци. Ето тук отгоре, между другото, пише нашите имена. Това е Дишков, това е Бакалов. Да. Това е от нас. Мисля, че този епизод достигнал своя логичен Дедпул има голям край. пакет. Да. Те всички имат по-голям пакет от Крис Хемсворт. Това може би показва, може би говори нещо за обществото, в което живеем. Ти разбираш. Наистина, не, просто... Скандално. Мисля, че трябва да гледаме този филм на премиерата. Не. И да се държим за ръце. Да. Да. Довиждане. Довиждане.